Здравейте, скъпи приятели! Благословен ден в името на Господа Исуса Христа ви пожелавам и нека Божият мир да стане върху вас. Благословена е нова седмица, днес е понеделник, не знам коя дата сме, но е понеделник. Бъдете благословени в името на Исус. Обръщам се към тези, които са грешни и недостойни. Обръщам се към тези, които са отпаднали. Обръщам се към тези, които са отрудени и обременени. И искам да ви кажа, Бог ви обича. И следователно не се отреква от вас. Може би някои хора да са се отрекли от вас. Може би някои хора да ви анатемосат. Може би някои хора да държат праведността си по-високо от тази на Бога, но искам да ви кажа нещо. Христос и за вас проля кръвта си. Христос и за вас даде кръвта си. Така че бъдете благословени в името на Исус. Не е важно колко пъти ще паднеш. Важното е кога ще се изправиш, как ще се изправиш и да продължиш в Господа. И искам да ти кажа, Бог не се е отрекал от теб. Въпреки ние хората да се отричаме от другите хора, има хора, които се отричат дори от децата си. Аз познавам такива. Но Бог не се е отрекал от теб. Кръвта на Сина му Исуса Христа, въпреки всичко е върху теб. Така че Библията те насърчава, Господ ти казва, елате отрудени, обременени, елате и аз ще ви успокоя. Днес искам да ви разкажа за много кратко време нещо, което ми мина през ума сутринта. Знаете ли, ако отидете да потърсите някой приятел, може би син, дъщеря, майка, баща, роднина и така нататък, като отидете да го потърсите и чукате на вратата, чукате на вратата, хлопате и не ви отвори, какво ще направите? Естествено, ще си отидете, но ще си отидете разочаровани. Ще си отидете, но ще си отидете наскърбени. Защо? Защото искахте да дойдете, да се видите, да поговорите, да размените някоя добра дума, да размените някой опит. Защо ли ви казвам това? Библията, Словото Божие казва в Откровение на Йоан, 3 глава, 20 стих, и това послание е точно за теб днес. Ето, казва, стоя на вратата и хлопам, и ако чуе гласът ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям заедно с него и той с мене. Господ днес чука на твоята врата и чука на моята врата. Имаш ли ухо за Господа? Имаш ли уши за Господа? Днес искам да ти кажа, скъпи приятелю, че времето на твоето завръщане е сега. Времето на твоето обръщане е точно сега. Каквото и да си вършил, каквото и да си правил, искам да ти кажа, Бог е Бог вчера, днес и до века. Бог прощава. Каквото и да е. Ние хората по принцип ограничаваме Бог, поставяме го в картинки, в рамки и казваме, Бог прощава това, а онова не прощава. Също така, какво правим? Ние хората, говорим за нас хората, категоризираме греха. Сега използвам думи, които не ми харесват, нови думи, но определяме греха като малък и голям. Вижте, Бог никъде в Библията не е определил грехът. Бог казва, че грехът е грях. И когато зачене, ражда смърт. Искаш ли да умреш? Искаш ли да продължаваш да живееш в греховете ти? Искам да ти кажа нещо, защото времето ми изтича. Аз обещах малко време. Днес Бог стои и чука на твоята врата. Ела при татко. Ела при Спаса. Ако хората са отрекли от теб, Бог не се отрича от теб. Библията казва, че нищо не може да те отлъчи и да те вземе от ръката му, да те грабне от ръката му. Ама нищо. Бог те обича и те приема, за да те направи такъв, какъвто искаш да бъдеш. Искам да споделя с вас нещо много кратко и много малко. Държа в ръцете си една песен. Аз няма да пея.
Искам само да я прочета. Това е молитва и отговор на Святия Дух. Вие преценете къде започва и къде свършва молитвата. И къде започва отговорът и къде свършва отговорът на Святия Дух към човека. В песента звучи последния начин. Боже мой, Ти си всемогъщият. Ти ми даде живот. Ти ми даде всичко. В очите ми сълзи, а сърцето плаче тихо. А когато сърцето е тихо, душата крещи. Чуй ме, Господи Боже мой, сега съм сам. Укрепи ме, Боже мой. Направи така, че да не се страхувам. Болката е голяма и не мога никъде да избягам. Направи това да свърши, защото в мен не остана повече сила. Ето ви отговорът. Святия Дух. Когато сърцето плаче, Бог е този, който чува. Защото болката се издига от душата и човек пада преди да потъне. Но с малка молитва той прекъсва тишината. Когато сърцето скърби, времето стои неподвижно и изведнъж човек вижда целия си живот и не иска да отиде в неизвестното. Той вика към своя Бог преди да падне. Чуй, приятелю, твоят Бог е всемогъщият. Той ти даде живот, даде ти всичко. В очите ти има сълзи, а сърцето ти плаче тихо. А когато сърцето ти е тихо, душата ти крещи. Очите на Бог не са заслепени и ушите му не са затъпели към викът на погиващия. Скъпи приятели, скъпи братко, скъпа сестро, възлюбени на Господа, искам да ви кажа, винаги ще имаме проблеми, винаги ще имаме трудности. Когато идва малкият проблем, молиме се и Господ го премахва. След малкия проблем идва по-голям проблем, след по-големия още по-голем, след още по-големия идва грамаден, след грамадни идва супер грамаден. Но искам да ти кажа нещо. Решението на всеки проблем е когато застанеш на колене, когато дигнеш ръцете си и кажеш: Боже, моите сили са до тук. А Библията казва, че когато духът е немощен, когато плътта е немощна, прощавайте, духът е силен. Искам да ти кажа нещо. Не спирай да викаш към Бога. Не оставяй грехът да надбие на гласа ти. Приятелю, Бог те обича. Намери време, намери начин. Застани на колене някъде. Издигни ръцете си, издигни гласът си, кажи: Боже, аз съм това, което съм. Но не ми харесва живота ми. Аз искам да бъда това, което ти искаш. Приятелю, може би ти е тежко, може би ти е трудно, може би чувстваш, че всичко е невъзможно покрай тебе да се върнеш към Бога. Но ще ти кажа нещо. Милостта на Бога е престанала към теб. Любовта на Бога не е престанала към теб. И ако някой ти каже, че Бог не те чува, не му вярвай. Ако някой ти каже, че Бог те отхвърлил, не му вярвай, това е гласът на нечестивия. Това е гласът на лошия. Но призивът на Бога към тебе днес, ако чуеш гласът му, закоравявай сърцето си. Ето казва Библията, ето казва Словото. Стоя на вратата и хлопам. Имаш ли очи да видиш и да чуеш кой хлопа днес на твоята врата? Бъди благословен в името на Исус. И ще ти кажа нещо. Единственият грях, освен хула против Святия Дух, единственият грях, който все още не е простен, е този, който не си изповядал. Изповядай се пред твоя Бог. Викни към твоя татко. Песента казва, че очите на Бог не са заслепели и ушите му не са затъпели към викът на погиващия. Така че моето време изтича, а твоето време започва. Бъди благословен в името на Исус и ти пожелавам всичко най-хубаво.